Занимателни задачи, ребуси и игрословици, текстове за четене с разбиране, читателски и клуб забавления, с младите вълшебници, Тони и Алекса ще откриете в детската ваканционна поредица Магическа ваканция предназначена за всички успешно завършили ученици от първи, втори и трети клас. Като в книжката Магическа вакансия след първи клас, малките ученици ще правят интересни магии, ще решават забавни задачи, ще отсветяват и рисуват и ще упражняват наученото от първи клас с помощта на добавената към книжката тетрадка за упражнения плюс стикери. В книжката Магическа вакансия след втори клас, Тони и Алекса канят децата на пътешествие и с миналото на България в което да упражняват научените магии и да прилагат нови, да се срещат с интересни приказни герои, да отсветяват и рисуват или пък да сглобяват и моделират. А в книжката Магическа вакансия, след трети клас, вече порасналите ученици ще станат свидетели на важни исторически събития, ще се срещнат с царе и книжовници, ще търсят изчезнали магически предмети и ще пътешестват, за да се подготвят добре за четвърти клас. Защото поредицата книжки и Магическа вакансия са не само забавни, но и много полезни помагала за периода на вакансията и са способни да се превърнат в истински приятел на всеки малък ученик.